Здравейте, казвам се Стела и днес ще ви покажа упражнения, с които може да свалите излишните килограми вкъщи. Кои са тези упражнения? Докато загряваме тялото, ще ви ги покажа. Каква е идеята? Правим 6 упражнения, които ще покажа едно по едно сега, след което ще трябва да се повторят в 3 серии. Идеята е, че когато се прави този тип тренировка, не се спира по никакъв повод за това, докато още не сте започнали, изключете си телефоните или ви оставете просто в друго помещение и бъдете сигурни, че няма никой да ви притеснява в рамките на 15-20 минути. Правим кръгове, за да отпуснем кръста. Хубаво е човек да е с леки обувки, за да не си изкълчи гледане. Аз лично съм боса, може да пробвате или боси, или с обувки, но не и по чорапи, защото може да загубите баланс по чорапи на другата страна. И е хубаво да се хидратираме през цялото време на малки глътки, така че също може една чаша вода наблизо. Ръце настрани и усукваме. Сега това упражнение е уникално. Първо, защото много хубаво гъвкавява гърба и кръста, отпуска кръста, но изчиства паласките. Изчиства всичките тук натрупвания. Разбира се, за да ги изчисти, трябва да се прави редовно и поне 100 пъти. Ние оставаме с няколко пъти, ние го ползваме за загрявка. И правим малко кръгове с главата, за да отпуснем и врата все пак. Това е загрявката, която е хубаво да се прави в началото на всяка една тренировка на другата страна. Малко кръгове с китките, тъй като се ползват много, защото седим на опора на длани. Ако имате възпаление на китките, изобщо не правете тази тренировка, както и нито която е да е на опора на длани. Ай, готови? Показвам първото упражнение, което помага за отслабване. Тръгваме напред, ходим и се връщаме. Ходим и се връщаме. Айде още един път ще го покажа. Връщаме се. Второто упражнение. Тръгваме две крачки и докосваме с противоположната ръка крака. Това го правим по-бързо, с цел да се задъхаме. Айде, това е второто упражнение и не се прави почивка между тях. Третото упражнение, слизаме на земята и задържаме в нисък планк. Обаче, ако ви е трудно и е невъзможно в момента да направите планк, може да си свалите коленете на земята. Но с свалянето на коленете не трябва да се повдига нагоре седалището. Ето е така по този начин. Това е третото упражнение. Четвъртото упражнение. Ръцете на тила, срещу положен крак и ръка и допираме с лакът коляното. Ето така. И следващото упражнение. Слизаме на земята и правим лицеви опори за жените от коляна опора, за мъжете цели. Ето така. Слизаме надолу и гледаме да държим корема стегнат и гърба също прав, за да не натоварим кръста. И последното упражнение. По принцип избягвам да показвам скокове, но тук ще покажа вариант с и без скок. Като идеята е следната. Ето така, подскачаме. А който не иска да подскача, прибира краката. И ако и това не може да го направите, просто едно по-бързо събиране и прибиране на краката. Даже може да ги ретувате.
единия път наляво, единия път надясно. Окей, това са 6 упражнения, които сега ще повторим заедно. Много е важно да се знаят от самото начало кои са те. Айде да започваме. Готови? Вдишваме. Ай. Първо упражнение. Напред. И се връщаме. Напред. И се връщаме. Връщаме. Хубаво е да стигнем до планк. Кое е планк? Когато китките са точно под раменете. Дишаме. Трябва да се задъхате, трябва да се изпотите, трябва да е трудно и вече да усещате, че не можете повече. Ако ви е много лесно, в YouTube в канала ми ще намерите доста по-интензивни тренировки от тази. Просто е въпрос на това да изберете или 30 минутни, или да пише интензивна. Последен път. Така. И връщаме. Следващото упражнение отиваме в единия край и почваме да тичаме в едната посока. Докосваме петата с противоположната ръка и се усмихваме. Дишаме. Значи дишането е много важно, повтарям го постоянно. Страхотно настроение дават тези тренировки, такъв тонус. Просто са с противодепресиращ ефект. Който ги прави, никога няма да е в лошо настроение. Това е естетиката и как изглеждаме най-малкото. Важното е как се чувстваме. Така, правим го още един път натам и слизаме долу в планк. Каква е идеята? Докато сме се затъкли по този начин, ще започнем вече да продължим да горим и да стягаме корема. Тук ориентирани раменете да са над лактите. Седалището не се дига нагоре, нито да се отпуска надолу, защото ще се контузите. Дишаме. И тук, който му е трудно, сваля коленете и продължава заедно с мен. Даваме всичко от себе си, защото следващото упражнение е горе. Няма да използвам опората на ръцете. Тук работим за стягане на корема, укрепване на гърба, на долната част на гърба за мъжете. То не че за жените по-малко, много важно, нали? Обаче за мъжете трябва всеки ден да правят планкови, защото те повече имат проблем с кръста и сецването. И всъщност, колкото повече корема е здрав се тренира, толкова по-здрав е и кръст. Разбира се, килограмите също пречат. Ай, готови? Горе. Тук може да се каже, че сме починали поне от гледна точка на пулса, леко сме го свалили, обаче сега пак продължаваме с по-активно упражнение. Айде. Противоположен крак и ръка и повдигаме. Ето така. Гледаме колкото може да повдигнем повече крака. Тоест не правим някакви такива движения, където да си сетнем нали, кръста. А повдигаме крака колкото можем. Усмивка. Ще ми пишете после в коментар как сте се почувствали. Айде. 3, 2, 1. Подготвяме се за лицеви опори. Ще направим 12 за тези, за жените с коляна опора и за мъжете поне 10 цели. Долу издишаме целия въздух. Дишането е много важно. Айде, последни 3. Можем. 2, 1. Така. И последното упражнение от първата серия. Скокове настрани. Който иска, може да ги прави и по-бързо. Ето така, като мене, като с леки подскочета, ако имате дискова херния, никакви скокове, нали, внимателно, ако не, смело,
с мен. Ай, последно, броим до 20. 19, 18, 17. Дишаме. 3, 2, 1. Ай, още 10 и ще има почивка. Нали искаме да отслабваме? Нали искаме да сме във форма? Еми няма да стане с лежане. Който иска да лежи, ние не искаме да лежим. 5, 4, 3, 2, 1. Финито. Първата серия е приключила. И от тук вече, като си вземете малко почивка, пинете малко водичка и ако сте научили вече последователността на тези 6 упражнения, направете ги още 2 пъти. Ако имате нужда от моето вдъхновение и мотивация и смятате, че с мен се тренира по-лесно и по-приятно, можете или да си закупите програмата за отслабване, която ще намерите с мен 12 цели тренировки по този начин, цели разбира се, до края с всичките възможни серии, или пък просто да членувате в моят YouTube канал, където вече има над 200 видеа, йога практики, тренировки за изгаряне на мазните, за отслабване. Всичко, от което човек има нужда, за да може да влезне във форма. Така че, както вие прецените, членството между другото става мигновено, както да членувате и да видите какво има в канала, така и неговото анулиране. Така че може да пробвате и там ще намерите много голямо разнообразие от тези тренировки. Надявам се, че тази практика ви е харесала. Направете я до край, не спирайте точно сега и трябва много да се задъхате и тогава със сигурност ще има ефект. Успех!